графити и плакати, пълни листи, много друг. Рапъри без заплати, домирими, тракове, албуми, но са прашни от години, стоящи по витрини. Ме по-прилича красивата картина, неразбрана, неоценена, захвърлена, отпетена. Кой капитулира и кой до микрофона си остана 5 години. Не ми стига да се откажа, набирам сили. Опитвам се да се катеря, това, което търся да намеря. От неделя до неделя пиша, паля, пуша, пия и рапирам, но трудно вече смисъла намирам. Колко жалко, че феновете слушат ще види дип рапъри. Вас не ви е без за нашата под челата ни. Хвърлени пари, надежди отнесени от вятъра, заробени играчи от интернет палачи. Да ме плюят, да ме спъват, няма как да ме съборят и огънат, защото воля да не спира да говори. Нека бъда страхове, да леча вярата в теб, потенциала си разви. Желая ти късмет, ВГ рапа и успеха е картина непозната, запознай ме. И щом себе си ще бъда, да очаквам ли присъда, ако си ми брат, ръката си подай ме. ВГ рапа и успеха е картина непозната, запознай ме. И нека да можем да бъдем големи герои, добри всяка минута, ден, седмица, година. Нека рап да има ритъре, артисти, менеджери, продуценти и пиари. Сцената ни прави музикални машини, великани, от пико умни, шибани, джуджета закопани. Според говорят, не спират, създават интриги, обиди от глупаци, мани. По дискотеките кучеца, братята рапират по мазите, докато чалгата вербувани сестрите. Сутена морална система, балкански дух или разум, каква дилема. Но не мога да изтрагам, залагам отново на усилията, които полагам. Не пада по гръб, за да не ми се налага, после да се изправя. Не прощава тогава, когато глупака протегне крака и започне да чака ухилен, доволен от себе си да види шокер на земята. Но поставям на играта, такава си е конкуренцията, ражда победители, брате. Обаче хиляди артисти, още толкова фалшиви писти, всеки записва преди дори да се замисли. А хейтери, безчеци, безпричинната омраза сляпа, дърпат и назад.